обичаш ли големия фотоапарат? големия фотоапарат? Да. Браво! Добър отговор. Обичаш ли колите? Грешен отговор. Обичаш ли Мечо? Ами? Браво! Отлично! Открито гърдето. А обичаш ли Прашчо? Който сложи в гората. Обичаш гората. Обичаш ли гора? Не. Грешен отговор. А обичаш ли басейна? Ами? Да. Отлично! А обичаш ли морето? А обичаш ли да правиш бели? Не. Правилно, отлично. Айде пак. А обичаш ли да четеш? Не. Грешен отговор. И сега да говориме. Или сега си говориме, обичаш ли... Маратонките на мама. Обичаш ли маратонките на мама? А буклука в устата обичаш ли? Браво! Отлично, директно баба Фърля. И кидалата. Цигарата не е моя. Цигарата е на мама. Ето, веднага я загасям. Цигарата, да я махнем. Цигарата. А обичаш ли водичка? Грешен. А обичаш ли бира? Да. Грешен отговор. Много грешен отговор. И тук запали. А обичаш ли да падаш? Не. Отлично. Браво. А не обича си стъблото. Стъблото обича си. Стъблото? Стъблото обичаш ли? Не. Грешен отговор. А обичаш ли цветенцата? Не. Грешен отговор. Вода. А обичаш ли да падаш? Не. Отлично. Браво. А обичаш ли да правиш бели? Обичаш ли да правиш бели? А обичаш ли да се наказан? Сега ще започне новия сериал. Това какво е? Ами ябълка. Праскова. Падна прасковата. Не падна прасковата, да. Усмихни се. Усмихни се.
плачеш. Айде с крачетата сега. Айде с крачетата. С крачетата. С крачетата, мамо. Назад дупето и с крачетата. Айде. Назад дупето и с крачетата. Назад дупето и с крачетата. Айде с крачетата. Давай, давай. Давай, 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 стъчай. Айде напред сега. Айде напред сега. Айде напред. Айде скачете. Айде пак скачете. Айде, мамо, пак. Така ли? Айде, да. Айде пак. Дай ръчичка сега. Айде, давай. Давай, давай. Давай скачетата. Скачетата, мамо. Къде натам, бе, мамо? Айде напред. Айде, скачетата, скачетата. Какво, мамо? Какво, мамо? О, пак е много студен. Айде, стига. И как да го спра? Ох, това е... Що така няма, бе? Браво! Иди при мама. Айде да оставим пояса сега и се пъхните с пупките само. Браво, мамо! Рите! Дупето назад. Защото няма къде да се държиш. Ето сега татко държи за ръчичката. Айде. Вите изкачете. Вите изкачете. Вите изкачете. Вите изкачете. Айде сега пускай ръчичката. Махай с ръчичките. Браво, мамо! Давай, мамо! Вите, виж как пасите Вите изкачете. Виждаш ли как Вите изкачете? Айде, давай! Айде към... Ау, чадъра, добре, и сега ще го оправи Ванката. Айде, мамо, давай! Рита и мамо. Добре, като не искаш сега какво? На дълбокото и Вите с крачетата. Давай, мамо, Ритай! Ритай, към стълбите. Назад дупето. Дупето назад, мамо. Дупето назад, пиленце. Браво. Айде, мамо. Браво на Павел. Браво на Павел. Така. Браво. Давай още. Добре, давай още. Точно така. Айде, Павел, с крачетата, мамо. С крачетата, пиленце. Идвай насам. Криси, насам. С крачетата, назад дупето. Назад дупето. Дръсе. Айде назад. Браво. Давай, мамо. Виж как се отпуска, бе. Отпуска се.